Съжаляваш ли? Искаш ли да го убиеш? А те те заплашвали ли са преди това с убийство? Семейството ми заплашиха, госпожо. И ти реши да си купиш пистолет и да защитиш семейството, така ли? Не. Аз исках само да го заплаша. Като стреляш в него? Не исках да го стрелям, аз исках само да го стрелям на земята и да избяга. С газов стреля. То не вярвам аз, че даже е умрял този човек. Майка ти я няма, защо? Майка ми не е добре с психически. Какво ще й кажеш сега? Чувстваш ли се като герой, който е защитил семейната чест? Не, госпожо. Вярваш ли на закона? Да. И да, твоя защитник каза, че вече не вярваш в закона, защото не се открили братовчета и си решил да вземеш правосъдието в свои ръце. То така е, госпожо. Ние давахме жалби на полицията. Съдихме до съдението до прокуратурата, също предадохме жалби. Но един месец не докараха. И ти какво реши? Искам да го заплача и да я изкарват. И пак ти си там вярваш на законите сега? Сега не вярвам.